Съжалявам, Уейъм, но съм на кастинг този следобед и имам урок по фехтовка. Парти разбивача. Но скоро ще се видим. Нали знаеш, че ти си моят най-голям фен? Баща ми не ми дава да излизам. Никога не каня приятели. Наистина? Никога не си канил приятели? Това е жалко. Някой ден ще дойда и ще променя мнението на баща ти. И много ще се забавляваме, обещавам. Баща ми не си сменя мнението лесно, но го оценявам. Добре, сега трябва да уча преди сесията. До скоро, Уейъм. Чао, Ейдриан! Защо не се възползваш от това, че баща ти го няма? Покани приятели и се позабавлявай. Знаеш, че баща ми е много взискателен. Не мога да направя такова нещо. А и дори да исках да се позабавлявам, имам бодигард, който следи всяко едно мое движение. Няма проблем, имаш мен. И нашият безкрайен запас от сирене. Това трябва да те радва. Окей. Всичко по план ли е, Натали? Да, отивам към летището, сър. Официално ще прекарате уикенда в Токио. Никой няма да заподозре, че сте вкъщи. Перфектно. Емили, толкова ни липсваш, но скоро отново ще сме заедно. И с моите акуми съм много близо до това да взема всички чудотворци. Когато ги събера, ще имам безгранична мощ, с която ще променя реалността и ще оправя грешката ни. Готови са. Норо, време е да ги съберем. Добре, запомнете задачата. Да проникнем в крепостта, позната като къщата на Ейдриан. Основният обект, бащата на Ейдриан, отива в Токио за седмицата на модата с обект номер 2. За обект номер 3 имаме тайно оръжие за неутрализиране. Операция Ейдриан започва сега. Сега? Да, веднага. Какво има? Обещах на Милен да й помогнем да съдим дръвчета около реката. Чакай малко, днес ли беше? Да, вероятността момичетата да бъдат крайно разочаровани, ако не участваме, е 100%. Ето защо съм измислил извинения за всеки един от вас. Например, Ким, ти си на плуване. Супер, взел съм си банския. Приятел, няма да ходиш наистина. Това е просто извинение. Но това не е ли лъжа? Съжалявам, но Макс е прав. Момичетата не бива да разбират. Участвате ли за Ейдриан? Хора! Ей, момчетата, не трябваше ли да дойдат? Извикали са Нино да бъде диджей на рождения ден на баба му. Айван го е заболял зъб и е отишъл на заболекар. Натаниел си е щупил лаптопа и всички страници от комикса са изчезнали. Ще го оправят с Макс и Маркос. Ким трябва да ходи на тренировка по плуване, но не знам защо го е написал точно на мен. Като говорим за извинение, забравих, че трябва да помагам на дядо с тортата за рождения ден на една от мишките му. Съжалявам, Милен, до скоро! Така ли ми се струва, или днес има състезание по лоши извинения? Здравейте, дойдохме при Ейдриан. Ще работим заедно по един проект. Казват, че си най-големият колекционер на супергерои в света и че в колекцията ти липсват само няколко статуи, включително и Маджеста от 2000-та. Ето я. Заповядай! Впрочем, двама приятели ще дойдат по-късно да помагат за проекта. Старият нощен бухъл, юбилейното издание. Но ако Маринет, Джулека, Роуз, Аля, Алекс или Милейн дойдат, не ги пускай, ясно? Труден е за преговори. Вие какво правите тук? Тук сме за училищния проект. Проект? Какъв проект? Сещаш се, проектът. О, този проект. Изненадващ проект! Никога не сме оставали от вас, нали? Може да правим каквото искаме. Затова измислихме план, с който да успеем. Това е страхотно, приятели. Но баща ми никога не би позволил. По-добре ще да... Но ей, ако не е задълго, няма да разбере, че сме били тук, нали? Да се забавляваме! Вана с джакузи! Радвам се, че съм подготвен!
Приятел, винаги съм искал такова в стаята. Има ли игра, която да нямаш? Приятел, имаш страхотни неща. Още не сте видели нищо. Страхотно! Маринет, пекарната не е насам. Не, Тики, казах ти го, за да мога спокойно да проведа разследване. Излагала си приятелите си? Не исках да разстройвам Милен. Идеята за дърветата беше нейна, но тук нещо ми намирисва. Всички момчета са заети и оправданията им са нереални. А аз най-добре мога да ги позная. Станах експерт, откакто съм. Ти знаеш коя? Сетих се! Ще се обадя на Иван. Той не може да лъже. Ако има някаква тайна, определено ще я издаде. Зидоне на Платино, който тича и подава на Килиан на Каки. И гол! Маринете! Не вдигай! Изобщо не можеш да лъжеш. Ако разбере, че сме тук, тогава край на разпускането. Маринете! Доказва теорията ми, всички са заедно. Май имам идея къде може да са. Бащата на Адриан замина за Токио. Когато котката я няма, мишките танцуват. Защо не отговорим на Маринет? Не искаме да се разсейваме от времето, в което може да сме нашата групичка. Но Маринет не е ли от нея? Да, но не. Сега тя е с нейната групичка. Не искаме да притесняваме нея и приятелите. Иначе няма да сме от добрите, нали? Това с групичките е доста сложно. Добре, музика! Леле, това са най-страхотните стари плочи. Бяха на майка ми. Station Nation. О, чакай малко, само толкова ли може? Ей, Макс и Марко, ще направите ли нещо? Разбира се. Трябва да открием домашния електрически панел. Знаех си! Сигурна ли си, че е добра идея? Всички момчета са в Адриан, защо и аз да не отида? Просто ще кажа, че съм минавала случайно и... Още една лъжа? Просто половин истина. Здравейте! Леле, къщата ти има доста добро захранване. Адриан може да поддържа атомна централа. Баща ми винаги купува най-доброто. Супер! Да го увеличим до край! Системата се срина? Емили! Сигурен ли си, че не е много силно? Шегуваш ли се? Така трябва да се забавляваме! Време беше. Това е шансът ми! Какъв е този шум тук? Съжалявам, полицай. Просто правим... Проект е за училище. Работим по един проект. Каква е темата? Увреден слух? Не, за джагите. Наистина ли? Правите го грешно. Дайте да ви покажа. Касет към баляш. Гол! За кастинга сме. Това е перфектната обстановка за фотосесия. Аз съм съученичка на Адриан и той лично ме покани на партито си. Ай, Адриан! Направо разбиваш! Рок-н-рол! Защо всички момчета влизат, а аз не? Момчета. Момчета? Момчета! Разбира се! Кажи на младият фехтовчик, че инструкторът го чака. Може ли да остана тук за малко, докато дъщеря ми прибере гримовете си? Бонжур! Получих обаждане за доставка на сладолед. Съжалявам, загубих гълъб. Мисля, че го видях в задния ви двор. Да, дете, още не съм свършила. Да, Госпожица Буржуа ме изпрати да потърся татенцето и случайно да сте го виждали. Жено, благодаря, че донесе духалката за листа. Кой харесва по-пъти? Време е за купон!
са такива? Не, но трябва да бъдат. Здравейте! Аз съм Марино, съседът ви. Чух, че тук има голям купон само за момчета. Затова иска да се включа, защото съм момче. Даже трудно е да ходя с всички тези мускули по мен. Тоест, ху-ху! Учителю Фу? Кой аз? Не, бъркате, аз съм Диджей Вонг. Вики, уа. Учителю, аз съм Маринет. Маринет? Какво правите тук? Не трябва ли да сте много внимателен? Така да пазите чудотворците, за да не ги намери Хокмот. Спокойно, Маринет. Чудотворците са добре. Ага, Station Nation. Връщаме в миналото. Можем да направим празничния танц. Не можем. Защо не, капитан Хасемби? Това няма нищо опасно. Не, вижте, имаме иконом, продавач на сладолед, полицай, чистач. Аз ще бъда пожарникар, но ни липсва мотористът Мустак. Господа, мисля, че ще може да направите танца. Мотористът Мустак! Харесва ми стила ти. Благодаря, младежо. Рефлексите ти са много добри. Винаги трябва да помагаш на другите. Това е като плуването за рибите. Норо, дай ми черни крила. Някой трябва да възстанови захранването. Вече не усещам негативна емоция. Има само... радост! Какво става в къщата ми? Ейтриан Езет, оставете съобщение. Не само, че е поканил приятели, но и е организирал огромно парти без да ме покани. Защо ме излага Ейдриан? Усещам негативна емоция. Най-после неочаквана мощна вълна на разочарование. Лети, моя малка Акума, и го направи зъл! Парти разбивач, аз съм Хокмот. Значи не си поканен. Давам ти силата да разбиеш това парти и да развалиш всичко. Да започваме купона, Хокмот. Всички, които нахлухте в дома ми, сега ще срещнете най-безстрашния злодей някога. Ейдриан! Езика на тялото ти ми казва всичко. Мога да разгадая стъпките ти и да предвидя всичките ти движения. Какво става? Маринет? Какво? Не, аз съм Марино. Ейдриан, заедно си за най-големия си фен. Ще се погрижа да не забравиш, че не ме покани на партито си. Ейдриан! Къде си, Ейдриан? Маринет, трябва да се скриеш. Блак, да действаме. Тики, давай! Перфектно. Нашите гости скоро трябва да пристигнат. Ей, танцора! Знаеш как е? Щом героите се появят, купона свършва. Смешници! Само трябва да ви докосне и чудотворците ви ще са мои!
Къде знае какво ще направя? Сигурно от силите му предвижда ходовете ни. Ще трябва да го изненадаме. Късметлийски талисман! Стара касетка. Внимавай! Не! Не отивай сам. Трябва някой да те пази. Върни ми калинката! Бавен си, не можеш да ме хванеш. Знам всяка твоя стъпка. Диско! Искаш ли помощ? Пегас? Виперион? Карапас? Време е да спре музиката. Внимавай с Виперион и силата му да връща времето. Втори шанс. Спокойно, Котарако, ще те покриваме. Предпазен? Втори шанс. Спокойно, Котарако, ще те покриваме. Предпазен? Виперион! Има само един чудотворец, който може да им помогне. Но кой ли е толкова специален? О, летяща плюшена маймунка. Не съм плюшен, казвам се Шупо. Не се казвам Глупчо, казвам се Ким. Чудя се, дали това беше правилен избор? Кажи време за шоу вече. Шупо, време е за шоу. Страхотна работа, разбивачо. Сега ми изпрати чудотворците. Да танцуваме. Ей, чакай малко. Кралят маймуна обича купона. Маймунски трик. Яш това. Наистина. Какво става? Съжалявам, обичам да отнемам стилите на другите. О, не! Всички след мен! Карапас, защити ни! Предпазен щит! Пегас, телепортирай се тук и намери на какво да го пуснем. Извинете ме, сър, ще го върна, когато спасим Париж. Просто трябва да сме непредсказуеми, за да го объркаме. Затова танцувайте! Правите, няма логика! Катаклизъм! Да те освободим от блата! Хванах те! Чао, чао, малка пеперутке! Чудотворна калинка! Успяхме! Търкайте, хора! Не бива да има и следа от партито ни, когато господина Гресте се върне обратно. Съжалявам, Уем. Нямах идея, че приятелите ми ще ме изненадат. Важното е, че си се забавлявал, с или без мен. А сега чистя къщата на моят идол. Това е най-страхотният ми ден.
Можеше да е много по-различно, ако не бях излагал. Аз също не бях напълно честна, но... Направих го за Ейдриан! Да побързаме, за да съдим дървета с момичетата. Чудесна идея! Да. Калинке, черен кодарак, късметът ви ще се изчерпи. И когато това стане, аз ще поведа танца. Танцът на смъртта. Записът е осъществен в студио Александра Аудио. Изпълнителен продуцент Васил Новаков.